И здравей, Ризо, аз съм Династи и това е кандидатура за Pirate World. Аз съм на 12. Започнал съм да игра Minecraft още от бета версията. И любимото ми блокче е гравела и Мосистона. Добър съм в билдърството, обичам да копая, да строя, абсолютно всичко да правя в Minecraft обичам. Това е, да се каже, нещо като любимата ми игра и искам да влезам в това привет сервер, защото много ме кефи, аз съм ти голям фен също. И да, започнем с конюшнята. Само да добавя, не съм много добър в строенето на конюшни, никога не съм бил добър. И това мисля, че е най-добрата конюшня, която съм строил някога. Тук още една базичка, тук още една. За съжаление съм в един сървър, защото на синглплеер не знам, няма така по-добър плот и тия работи. Тук вода, цветя, растения, други глупости. Тук може да кончетата си тичат свободно, а там да са в клетки. Клетките са тези дивите. Тук малко са слънчогледи, ето една ферма, акация лут и 3 нормални дървета. Това отдера знам какво трябва да има декорация. Ето е и къщата, тук 2 честа, тук някаква, не знам какво е аз това. Просто реших да го направя, от тук същото. Пак 2 честа, нещо като, не знам, като барче. Тук печки, крафтинг печки, торч. Тук има дърво, слабове и стълби. Ето я къщата отгоре. Ето я отзад. Отзад мисля, че не е нищо особено. Тук стъклата и там фенсовете сторчове. Но тук още малко трева и от другата страна имаше трева и от тук същото. По билдърство не съм най-добрия съм по там малко по редстоун системите, но не чак толкова много, като да направя някакви фар не мога да направя, както няма да споменавам имена. Фар не мога да направя и такива работи, но най-добър съм по редстоун и по билдинга. Да, надявам се кандидатурата да ти е харесала. Ако ти е харесала, приеми ме, ако не, няма ме приемеш, но записи. Тук има една грешка. Сега я забелязвам. И да. До скоро.